Добър вечер на всички. Добър вечер и добре дошли на румънската вечер. I know that music can go beyond the language. Знам, че музиката може да преодолее езиковите прегради. Because there are things that God can speak only through this channel of communication, which is music. И аз мисля, че има неща, които Бог може по особен начин да ни каже, чрез такъв начин на комуникация, какъвто е музиката. And that's why I believe music was always a part of our relationship or revelation of God through us. И аз си мисля, че именно за това музиката е част от нашата връзка с Бога и начин, който Бог може да ни открива различни неща. Sometimes praising God maybe with my words. Понякога ние се покланяме на Бога с думите си. But when I open up my soul to sing, there is another dimension of connection. Когато отворя душата си, за да пея на Бога, това е едно друго измерение, едно друга връзка с Него. I believe music in any language it has an international feeling like. Така че музиката е един международен начин, по който ние можем да правим. You can sing in any language. Може да пеем на различни езици и вие може да направите. And the soul will understand. Но душата ще разбере думите, независимо от всичко послание. I give also readings from the newest United Methodist Church main in the world. Поднасям ви също така поздрави от може би най-младата Обединена методистка църква в света. It's a church in the city of Sibiu. И това е църквата ни в Сибир, Румъния. It's a church of youth people. А църква, която се състои предимно от млади хора. And if somebody asks what's the main thing that defines your church? И ако ме попитате кое е най-важното нещо, което определя църквата ни, it's not the music. Мога да кажа определено, че това не е it's not. It's not. Не е музиката. First is the passion for prayer. Това е нашето изключително желание за молитва. And then is a real seeking for lasting relationships. А следващото нещо е търсенето на трайни взаимоотношения. So our program starts, you know, like in a church, and somehow it's very hard to finish the program because we stay late discussing. Обикновено нашите църковни богослужения и събирания започват по обичайния за всички такива събирания начин, обаче е много трудно да ги спрем, защото ние оставаме за допълнителна дискусия след това. And building a community around our family, it's something extraordinary. И да се изгради една общност около неговото семейство. I didn't know God has this type of planting a church, you know, like expanding a family. I feel like I have more. И това е един особен начин, по който Бог изгражда или разширява църквата, разширявайки твоето собствено семейство. And even more kids, if I look at church. More kids, if I look at church. И по този начин ми се добавят и повече деца, едно от които е музикант като него. Yeah.
Aleluia, aleluia,
this is the sound wrote by Sergio. Това е една песен написана от Серджио. So it's original for me. Така че песента е оригинално румънска. We need your 10 strings instrument. It's loud. Имаме нужда от вашите ръце, така че това е една по-шумна
Este inima mea.